Месец след изборите правителство ще има. ГЕРБ и реформаторите се договориха. Бойко Борисов ще бъде премиер, а реформаторите получават вице-премиерски пост и 6 министри. Надежда Узунова проследи финалната фаза на преговорите в парламента. Наде, кажи ни повече. Добър ден. Блиц преговори, бърза развръзка. На това станахме свидетели днес в парламента. За 2 часа реформаторите и ГЕРБ се разбраха за бъдещото управление. Може би ключова роля за това изигра факта, че всички лидери на двете формации присъстваха на тези финални преговори. В крайна сметка стана ясно, че реформаторите никога не са имали претенции към премиерския пост, въпреки така всички шегички и язвителни коментари в социалните мрежи, пък и пред камерите от неделя насам. Премиер ще бъде Бойко Борисов, като амбицията е той да изпълни един пълен 4-годишен мандат. Постовете, министерските кресла в новото правителство ще бъдат разпределени в пропорция 2:1 в полза на ГЕРБ. Реформаторите получават 6 министерства. По неофициална наша информация от последните минути, това са министерствата на икономиката, отбраната, здравеопазването, европейските въпроси, външните работи и правосъдието. Ще имат и един от 3 вице-премиери. Очаква се това да бъде Меглена Кунева. Новият момент е, че днес се оказа, че министерски пост ще бъде даден и на АБВ. Структурата на бъдещото правителство разясниха Радан Кънев и Румяна Бъчварова. Приключиха финалните консултации, може би началото на финалните консултации между представители на коалиция Реформаторски блок и политическа партия ГЕРБ. На днешната среща уточнихме състава и структурата на кабинета, който подготвяме, както и уточнихме името на министър-председателя. Днес ГЕРБ посочиха своя лидер като кандидат за министър-председател и получиха подкрепата на Реформаторския блок при общото мнение, че това е най-стабилният вариант за консолидиране на мнозинство в 43-то Народно събрание. Както каза госпожа Бъчварова, стигнахме до съгласие и за структурата на Министерския съвет и за имената, които двете политически сили предлагат за различните постове. Имената подлежат на одобряване в ръководството и парламентарните групи и на Реформаторския блок, и на ГЕРБ, така че извън името на кандидат-премиера, който утре ще получи мандат, той е Бойко Борисов, все пак да го кажа конкретно. Няма в момента да коментираме другите имена, преди да бъдат обсъдени. Нека да получим мандата и нашето желание е възможно най-рано след това, ако имаме съгласието и одобрението, да внесем за гласуване и кабинета. Това, което можем да кажем днес, че правителството ще има 3 вице-премиери и 18 министъра. Уточнено ли е вече с какъв мандат ще управлява този кабинет? Дали целта е пълен 4-годишен мандат или кратък? Да, края на нашите разговори и на проекта в споразумението ни е записано, че е за цял мандат. Наде, в последните дни се завъртяха огромно количество имена за министри. Ясни ли са вече поне някои от спряганите имена? Официално, нека кажем, имената на всички министри ще бъдат обявени след като ги одобрят двете парламентарни групи на ГЕРБ и на Реформаторския блок. Попитахме директно хората, които дадоха изявление след преговорите, Радан Кънев и Румяна Бъчварова, дали ще бъдат министри. Те отрекоха, но Румяна Бъчварова не отрече, че ще бъде вице-премиер. Очаква се тя да бъде един от 3 заместници на Борисов. Другия, както казахме, се очаква да бъде Меглена Кунева. Много спекулации вървят около това кой ще бъде министърът от АБВ. Това най-вероятно ще бъде Ивайло Калфин. Говореше се, че ще му бъде предложен поста на икономически министър, понеже той е бил председател на бюджетната комисия в Европейския парламент, но по последна информация най-вероятно той ще поеме социалния ресор. Другите вероятни имена на министри вече са на novanews.bg в интернет. Благодарим ти, Надежда Узунова, на живо от парламента за преговорите между ГЕРБ и реформаторите.